Това е единия вариант на високочастотните сонди, което е 22 см 9 инча. Не е елипсата. Напоследък, колеги, които имат DLC, забелязвам, че купуват от тая сонда. Това са на места със силна минерализация. И затова реших да направя още един допълнителен тест, да видя за какво точно става дума. Това е софтуер 4.1. Ето, заредил съм дълбочинната програма. Правиме стандартните ни тестове с медна монета, сребърна, и това е много лош вариант на черен сигнал, който е под синкон и във вид на хълка дадена на късно. Правим един бърз грунт баланс. 88, това е огромна минерализация. Ето ви. Значи, тук използваме шеста програма. Ето го, това е стълба на минерализацията. Вижте какъв е тази страна. Дискриминация 5. Чувствителността мога да я дигнем. Примерно мога да я дигнем с една-две стоености. На 28 кГц го пускам. Ето, 28 кГц. Iron Volume 3. Reactivity 2 с изключен селесър. Audio Response 4. Това са настройките. Нищо особено. Това не е. Апаратът е доста спокоен. Имайки предвид страшно многото смущения, които има тук. Ето, сега ще ви покажа. Ето, обръщаме. Дигнал съм го малко отдолу, да не е да има метали. Това е купър. Медна монета. Без никакъв проблем, цветен сигнал, дори числото направо е перфектно. Даже това не е плътно до сондата, това е на разстояние. Тук почва да го ожелезява, но и тук. Сребро. Без никакъв проблем пробива камък. Не знам дали мога да видите, че го отдалечавам. Това не е... Имайки в прече 22 см сонда. Ето ви го черния сигнал. Ето ви черния сигнал. Много, много, много добре работи. Значи... Не може да придобиете представа на какво разстояние в момента е. Доста добре. Имате предвид, че в момента той е доста спокоен апарат на 28 кГц. Вижте, това е медната пара. Ето е медната пара. Инфантилен въздушен тест. Не знам дали си давате сметка на много голямо разстояние е това. За монетарска работа и за търсене на самородно злато също е перфектна. И смятам, че за това хората ни харесват на места, където е силно минерализирана почвата.